Здравейте! Днес ще се занимаваме с ето този нож и кания. Ножчето е тип бурмалия. Дали някой се опитвал да прави нещо подобно на бурмалия. И канията е горе-долу класическа за този тип ножове. Това, което на мен не ми харесва, е изпълнението. По принцип, тези ножове са с този тип кания. Така се правят. Такъв тип кания съм виждал на стари бурмалии, такъв тип кания съм виждал на стари ками. Но точно тази кания не е подходяща за точно този нож. Поради няколко причини. Първо, тук се вижда как канията е по-широка, тук става по-тясна. Това е защото ножът е с почти кръгла дръжка. Не е подходяща, защото, сега като извадя ножа ще видите, хоп, и острието става широко и тук се вижда как острието захапва канията. За да мога да извадя острието без да захапя канията и да я срежа, трябва да притисна канията и тогава да вада острието. Не, това води обаче до следващия проблем. Острието захапва това ремъче. Тук се вижда как от честото вадене, от нормалната употреба всъщност, канията е наранена. Също така този ремък не осигурява достатъчно защита, защото кръгът е бая по-широк от дръжката. Другото, което не ми харесва в тази кания, е начина, по който ушита. Първо, подвесът се крепи само на тези въженца, които на мен не ми изглеждат достатъчно здрави. Сега може и да са, може и да не са. Другото, което не ми харесва, е, че ножът няма вложка. Вложката по принцип е трето, нали, две парче, както е кожата на канията, между тях е поставено трето парче, което да предпазва конеца, да предпазва и самата кания, защото така при тези наранявания, при това срязване, сега трябва да се прави изцяло нова кания. Иначе може да се среже конеца, да се извади тая вложка, да се сложи нова и пак да се зашие, си спестява човек цялата работа по голямата кания. Сега, човекът не харесва тази кания и аз не я харесвам. Правена е, за мен е правена колкото да има кания. Нали, опитал се майстора да наподоби оригиналните кани, само че не се е получило съвсем. Ножът, както вече казах, е тип бурмалия. Бурмалия се наричат ножовете с такъв завършек на дръжката, като бурма. Това е някакъв полусувенирен нож. Тук се вижда как е наснаждана дръжката, за да се получи с нужната дължина, или просто нещо има някакъв монтаж, който не виждаме. Това, което на мен не ми харесва, е първо, че дръжката е много тежка. Правена, за мен това е някаква пластмаса, която е лакирана отгоре или не знам какво. Обаче има някакво покритие. Тежи, много тежи. И е прекалено кръгло. То не е прекалено, тя си е направо кръгло. Конструкцията е така наречения half full tank. Това ще рече, че вместо да е full tank до края, конструкцията свършва до тук. И се крепи на тези нитове. Най-вероятно, тук има стеснение, което продължава назад, или просто е наварена някаква опашка, която стига до тук и отгоре е завита или запоена. По-скоро запоена, защото тук се вижда някаква... Вижда се някаква капачка. Като цяло нощето не е лошо да си седи на секцията на витрината. Аз не бих го ползвал да ходя на лов, но аз не ходя на лов. Както обичам да казвам, аз правя ножове, но не ги ползвам. Та, днеска ще заменим тази кания с истинска.
Продължаваме с изготвяне на кройката за канията. Моя замисъл е ножа, а така го поиска и клиента, ножа да влиза в канията някъде до тук. От тук нагоре да е извън канията и да има едно допълнително ремъче. Честно казано, аз не го харесвам това, защото това ремъче няма за какво да държи. То ще се паразаля нагоре-надолу. В момента, в който ножа тръгне да излиза, то няма да има за какво се захване и ще се паразаля, ще е свободен ножа за движение. Аз лично бих направил цялата кания, тук отзад с едно по-дълго капаче, което да затваря ножа. Но клиента каза, че иска да е ножа да влиза до тука, тук да има ремъче, което се закопчава с копче тик-так, тъй че той ще го носи като ходи на лов, той си преценява, той си знае най-добре. Сега, за да може да направя канията като хората, първо задължително си правя кройка. Има два варианта на канията. Единият да я направя тип сандвич, това ще рече два слоя кожа, един върху друг и посредата вложка. Втория вариант е тип джоб. Това ще рече както е кожата, просто прегъвам тук и зашивам. За тази кания съм се спрял на конструкция тип сандвич. За да мога да направя кройката, ще завъртя така да се вижда по-добре обаче. Първо ще очертая контура на ножа, така както ще влиза в канията. Искам да уточня, че това не твърда, че това е най-правилният начин да се направи кания. Това е начина, по който аз правя кания. Ако някой от вас има по-добър, моля да го сподели. Ще се радвам да науча нещо ново. Така. Ето, това ни е ножа. Тази линийка е къде започва дръжката. Сега, отбелязвам си от двете страни на ножа около 1 см. Може и малко повече. Следва извивката и се събира две тази точка. Сега заставам и съединявам точките. Все едно отново съм в детската градина. И естествено пак не се справям като хората. И сега съединявам и долната, само че ми е малко неудобно едновременно да снимам и да правя кройка. Ще си я коригирам след малко зад кадър. Отбелязвам си, тук ще си отбележа с права линия до къде стига. И това ще ми е канията. Тя ще има лице. Като изрежа, като слагам върху кожата, ще я сложа веднъж за лице, след това ще обърна и ще сложа и за гръб. Ако изрежа две еднакви, ще имам две лица. Не, че не съм го правил, нали? Правил съм го нееднократно, затова знам, че е глупаво. Както обичам да казвам, когато искате да направите нещо глупаво, обадете ми се на мен, правил съм го или същото, или съм го правил още по-глупаво. Сега ще си коригирам
рисунката, кройката и след това ще я изрежа и пренеса върху кожата. Това е вече готовата кройка, лице и гръб. Съответно си изрязах един подвес, който ще бъде захванат ето така отзад. И тук ще има едно ремъче. Ремъчето ще го изрежа най-накрая, когато направя цялата кания и видя къде точно искам да захвана за ножа, за да може при движение да не изпада. Започвам пренасянето на кройката върху кожата. За целта, тук имаме две пластинки, които ги слагам така. То всъщност е малка, ще стане само с една. Това е за да не ми бяга кройката по цялата кожа. Формата на канията и подвеса изрязах и вложката. Вложката ще седи ето, всъщност ето така. Не, по-добре ще се вижда така. Да е контрастно, ето така ще бъде. Това ще го отрежа по-късно. Ножът ще влиза тук така. Да речем, че съм го направил като хората. До етва и отзад, по-точно е това, защото човекът е десничар, ще бъде закачен, ще бъде зашит самия подвес. Както казах, е тук ще има едно допълнително ремъче, което ще го сложа най-накрая. Сега, в момента вътрешността на кожата, вътрешната част на кожата е необработена, поема влага, и вода и всичко останало. Сега, тя трябва да е максимално добре обработена, защото като влезе влага, като навлажни, намокри вътрешната част на кожата, ще се отдели много бавно. Това означава, че ножът постоянно ще бъде в контакт с влагата, рано или късно, независимо, че това е неръждаема стомана, ще ръждяса. Не, никой не му е приятно, но ръждяса ножа. Затова сега ще обработя вътрешната част на кожата. Този препарат хем ще сбие кожата, ще я направи водонепроницаема, няма да поема влага. В същото време ще сбие самите влаканца и няма да пуска ето това. Нанася се съвсем малко. Аз го нанасям с такава шпакличка. Честно казвам, не помня откъде съм я взел и за какво се ползва. Не е предназначена за това, за нещо друго е предназначена, но върши идеална работа.
Направих челната част, направих задната, където е изданка и направих две лентички на подвеса. Сега е време за боядисване. Доскоро ползвах боите на Fibbings, които не са лоши, даже са много добри, но нещо напоследък много трудно се намират. Затова реших да пробвам една нова боя. Това я взех от Craft Supply. Ще пусна линк в описанието на клипа. Хвалят ми, а сега ще я пробваме. Тя е нова новиничка. И сега ще видим как се представя. По принцип не е задължително, но е хубаво преди да се боядисва да се сложат ръкавички. Сега, ако някой не го бърка да ходи една-две седмици, отцапан се едно бели орехи, няма проблеми. По принцип мен не ме бърка, ама този път ще сложа. Тук реших да ползвам по-светла боя, защото самия нож е по-светъл. И да видим сега какво ще стане. Най-много да направя още една кания. С боядисването. Боята попи изключително бързо и накри доста добре. Даже без да искам се получи точно този ефект, който търсих на старата кания. По принцип рядко ми се получава това от първия път да стане това, което искам аз. В случая се получи. Сега, след боята е време за масълце. Масълцето е това. Не помня откъде съм го купувал. Ползва се, за да проникне в кожата и да я направи водонепроницаема. Също така да я поддържа мека, за да може, нали, да се гъне.
след като намазах с масълце, то попи вече. В момента в работилницата е доста топло. Ще покрия с финиш. Резолин в случая. Намокрям леко и изтисквам една гъбичка. Най-обикновен бонапрен. Не е някаква особена гъбичка. Не се засилвайте да си купувате някакви специални гъби и така нататък. И нанасям резолина. Даже ще не сложа още малко. Така, по принцип в началото изглежда отвратително. Но после като изсъхне, става супер. Хубаво да се нанася с дълги движения, без да се спира. Аз нанасям и в двете посоки, за да съм сигурен, че се е разнесло добре. Ами, това е за сега. В момента трябва да се изчака да се изпари хубаво течността от резолина, но и да остане само покритието. Ще път за всеки случай. И след това следва оформяне на ръбовете и шиене на самата кания. Само, че това ще бъде малко по-късно, първо да изсъхне.
тъпоканията вече приключи. Няма да ви губя времето, ви обяснявам кое какво е, как е и защо е. Вече съм го правил. Общо взето, това е ножа с канията. Само да го закопчая. Определено има разлика с старата. Ако клипчето ви е харесало, ударете едно палче и се абонирайте за следващия, ако искате да гледате още. Лек ден и не забравяйте да се забавлявате!